тогава ви казах, ще я кажа, значи дрогата е за удоволствие. Това е моето виждане. Но когато стане женеви, това вече не е дрога. В момента, в който ти осъзнаеш правилно с какво си имаш работа, нещата стават вече много по-лесно, отколкото си мисли човек. Аз също, нали, съм карал страхотни абстиненции с много болки. Но винаги когато съм имал тия абстиненции, никога не съм спирал по желание, така да се каже. Така първо трябваше да осъзная, че съм наркоман, непоправим наркоман. Второ, да превъзмогна те наречения срам, така да се каже. Сега мога навсякъде абсолютно да заявя, да, наркоман съм и хищни пука, кой какво ще си помисли за цялата работа. Да, както има педераси, ватмани, контролери, магазинери, така мога да кажа, да, наркоман съм. Аз пиша и другата много ме стимулира в това отношение. Ето, например, сега кучето е вълк, преодолява теста на цивилизацията, а именно, че е превъзможно страха си от огъня. Огънят. Той е в нас и около нас. Въпрос на гледна точка. Зависи кой като какъв се вижда в живота. Огън. Ама чакай малко. Нека се разберем за какво става дума. Огън бойни стихии или някакъв вътрешен план. Или може би огънят на злото. Може би огън сърбящ до болка. И отпред, и отзад. Иди, че разбира тогава, куче ли си или вълк. Да, това е посълната на философията, като си говорихме, нали? Значи, сега при мен има едно друго нещо. Част от 25 години взимам наркотици и въобще не мога да се сравнявам с тези моите наркомани, които са. Защото едни взимат скука, други, защото имат много пари, трети, защото бил изгонен от къщи или пък баща му го изнасилил или нещо подобно. Ето да го вземем Стани като пример. Стани спря да друса, обаче отиде от другата крайност, пие по цял ден. Виждал съм го много пиян, да спи по пейките. Неговият най-добър приятел в момента е в болница, пребит. Не знае дори кой го е пребил, нали? Защо? Защото е бил пиян като животно. Просто не го разбирам. За мен е да си алкохолик е по-тежко, отколкото си наркоман. Ето ли пък едно от момичета, тя спря да друса и отиде още по-далечна крайност, стана евангелистка. Извинявай във времето на Манна небесна мина. Той е било преди 5000 години, сигурно, не знам. Въобще, ако имало такова време, нали? На тази работа трябва Моисей да го пият. Сега нещата са в условията на развит капитализъм и човек трябва да се грижи за себе си. Много хора не могат да го осъзнаят, че улицата не е за всеки. Ето да вземе Викича. Колко време вече в болница Горкия. Това е момче, който не би настъпил мравката, не говоря, че ще направи някакво нещо лошо. Сега точно по една ирония на съдбата Виктор е на улицата. Има си иначе от много добро семейство, има си къща, къде живее, обаче просто защото е много стеснителен, с никой не е успял да завържи контакти. Единствените хора, с които успял да влезе в контакт, това са Станката и хора подобни на мен. Неговото място не е при нас. Много ми е жал за това момче, но не мога да направя нищо. В крайна краща, аз се казвам Рами, не съм Христо, да оправя света. Не си спомням просто, защото самите хора не си ги спомням. Стане, нали, имаше рожден ден. И там в едно кафе, 2 кафета посетихме даже, едно след друго и пихме водка, пихме. И много се напихме, аз така се напих, че нищичко не си спомням. И какво е било, що е било, ставал съм, значи тръгнал и те тогава там са засекли някъде, нали. Само пребили са ме, ритали, не знам какво са правили. Събуих се на едно такова място, едно като училище. То ми беше хладно. Тук бузата ми беше от тук скъсана, няма воякито, нямах и обувки. Бях само по чорапи, значи така се ходил до нас. Това изгореното, значи откъде се е появил, изобщо не ме е ясно. Тук кръв, не, доста ден газах. И направо, както бях щен, всичко си легнах да спа. И си легнах. И те после Даниел се прибра, брат ми не се прибра, и баща ми той се прибра. И ме докараха насам.
И тя даже болката, така не е болка, почнах да след превръзките да чувствам, не? Нали, без опойка, без опойка ме превръзваха. И те да не рискуват, защото нали, с комоцио, като сами има вероятност да получа някакъв кръвоизлив, нещо от този сорт, не като ме опоят. И затова така първите пъти без опойка. Последния път толкова боля, че направо се чуих, викам, мада, какво ще правя с тия превръзки. Здрав да съм, нали? Абсолютно здрав, това е липсване. Единствено. Сега си представям как е така ще излезна от тук и вече ще ми е улекнало такова, нали? Абсолютно, нали, ще ми е зад гърба, демек. Това нещо. И то живота си продължава. То се повтаря едно и също постоянно. Или па е така нещо, четеш на сън и после ти се губи всичко. Не знаеш какво четеш, какво не четеш. Иначе аз спрях преди години и половина, без никакви лекарства, такива неща. Беше много търсене. Некъде една година някаква депресия си тресеше. Ама леко по лека е така. Абе най-вече заради баща ми, па и много дела ми се натрупаха такива неща. Еми за кражби за такива неща. Само за кражби? Малко ли, за какво друго? Не, имам едно за хапчета. За хапчета? За кладени от тета. Да. Аз взема пари, направо си накупувах с чанти един път с Вики. Така взех пари, купих си един локмен за 120 лева, купих си хапчета за към 200 лева и с 30 лева тръгнахме към морето. Само че там за лош късмет заспахме на гарата и дойдоха полицаи и само ни ги взеха и ни пуснаха на другия ден. Си взели хапчетата? Да, 10 шишета глутамид и 20 опаковки кодеин. Първо бях се закачил към хероин, след това почнах повече хапчета да пия. Те са някакви по-злобни, защото аз примерно случвам ми се, нали, няма хапчета, взимам си хероин вместо тия хапчета. И така почти нищо не усещам от този хероин. Като спрях да го пия глутамита, той като епилептичен припадък, пак е така ти излиза пяна, тресеш се някакво. Там един път пред приятелката и ме стана някакво много, защото това някакво отстрани много зле изглежда. Той поне не помнеше така, точно почти като епилептичен припадък. Свестих се и някакви полицаи такива ми дигнали ръкавите и ми гледат ръцете, вместо нещо да викнат ли нещо такова, няма значение. Депресия точно. Нищо не мога да ти изкефи. Какво ти да правиш? Да, аз изпадах на няколко пъти в такива състояния от метадон. Най-вече заради това реших, че трябва да се измъкна колкото се може по-бързо от метадон. Но все пак не трябва да бързам. Защото като изляза от метадона, пак ще започне психичната зависимост. Той е в един момент, в който не го ли прескочиш, имаш само 2 пъти. Минеш ли през един такъв ураган, няма начин да не стъпиш на земята. Няма начин просто. Повечето време си мислех все пак и за бъдеще.
за някакво бъдеще. Освен, евентуално, да не ти се случи нещо, което не е най-лошото. Защото смъртта определено не е най-лошото. Кое е по-лошо от смъртта? Един разсипан, пропилян живот. Да губиш време. Аз имам такъв принцип да не съжалявам за нищо, което съм направил. Съжалявам единствено за нещата, които не можах да направя, защото зависимостта ми пречеше. Тоест, аз обичам страшно много да плувам, да яздя. Много обичам конете. В крайна сметка се получи това, че аз в началото имах нормален живот и исках нещо повече от нормален живот, а в крайна сметка остана желанието ми за нормален живот. В крайна сметка в момента искам просто един нормален живот. Още не мога да осъзная с пълна степен. Ако трябва да съм съвсем честен, не мога да си представя някой път, особено като съм на работа, нали, сядам изведнъж, почвам и се отчава, какво става, бе, мамка му. Аз баща до вчера съм бил някакъв келещ такъв, нали, всички знаем какъв съм бил и изведнъж човек с отговорности, който плаща сметки. Да, брат, че това е нещо невероятно. Обаче като го осъзная, нали, ако мога така да се изрази, ми става едно топло такова, едно приятно. Получавам кик като от материала, само че от много по-як и много по-приятно става, от много по-различно естество. Съвсем кратко, трудно е, много неща се случих наведнъж. И някъде октомври месец, не знам точно как, Стара Мариана много лошо се скара с техните. И те събраха багажи и Мариана дойде да живее в нас. Края на февруари, началото на март, разбрахме, че е бременна Мариана. Всички отношения много коренно се промениха. Това е най-странната и най-приятната промяна и така като с вълшебни пръчици изведнъж. Всички почнаха да гледат на нещата по много по-различен ъгъл. Ние най-вече. Роди се бебето. Стана страшно бързо. Приеха я там, качиха в родилната зала и след 10 минути честито имате син. И аз какво? Това не може да бъде. Не съм аз. Гледам го отстрани. На 6-тия ден изписаха от родилния дом. И всичко си дойде на местата. Вече, окончателно. Има още някои ръбове за изглаждане. То не може без тях. Обаче нещата си идват горе-долу на мястото. Прибраха ме за наркотици. Половин килограм трева. И ми даваха 5 години. Член 55, на половината пол-минимума. Но всичко, което ни убива, ни прави по-силно. Това е. В автобиографията си ще имам, че съм лежал в затвора. Не смятам, че това е толкова лошо. В света, в който живеем, с тия объркани ценности, даже смятам, че е полезно за мен по някакъв начин. Аз никога не съм бил някакъв такъв класически престъпник. В смисъл, нали, това да ми е бил живот. Нали, правил съм неща, които са извън закона, но те не са ми основното нещо. Докато повечето хора в затвора са, това е професията, така да се каже. Тук все пак сме дошли да се излежаваме присъдите бързо да ни мине времето. Нали,